И здравейте, маняци и потребители на YouTube! Аз съм Games Evolutions BG и днес ще играем с Летарио! В тази игра целта е да станете голям червей, или голяма змия. Не знам точно какво е! Защо? Защо? Целта ми е да стигна до топ 10, поне. Амам, че вкусно. Ето е ял. То не е в топ. Нищо. Ама си голям. За разлика от мене. Ти не си нормален. Ти не си добре. Как ще умра, бе? Как ще умра, бе, човек? Как ще умра, бе? А тук е момента да ви кажа. Ако искате поредица на тази игра, дайте положителен вод на този клип. И аз мога. Какво мислиш, че аз не мога да спринтирам? Дайте положителен вод на този клип и се абонирайте да не изпуснете видео от този канал. Също аз ще се опитам да направя Facebook страница, в която ще можете да посещавате редовно, защото ще се опитвам редовно да качвам влогове или клиповете ми. Yes. Да, нали вече целта не е да стигнем до топ 10, аз съм вече 4000. Ух, то колко е дълъг. Ма не е дебил. Да, има жега. Айде. Сега, това е много добра тактика, хора. Те се убивате около него. И той, виждате, няма на къде да отиде. Се блъска директно във вас. Вече сме 5000. Постепенно вижте колко... Ставаме голяма змия. Много голяма змия ставаме. Да се надяваме, че ще успее да кача интрото ми. Да го сложа, защото преди не можех. Да се надяваме, намерих някаква нова там забутана програмка, която... дай да избягам от тук. Която може да качва. Аз направих тест. И ще... Майка! Като стара 6000 бях, хора, бе! Тут го не ме се замина. Мамата ти стара. Ах, твоята семка. Сега, хора. Всяко, нали знаете? Всяко зло за добро. Сега станем явно по-големи. Ама от 6000, майко. 6000 умрях от някои малко лапинци. То може да е... Хо-хо-хо. 1000. О. Къде бе, приятел? Къде бе? Айде, до тука си. До тука си. Давай. Това е много добра тактика, виждате? Той се блъска във вас. Вие вече сме, както видите, 2000. Те леко ще се варим. Ама е толкова малкото лапенци да не се блъсне мене. Абе, я си бягай. Да не вземе то да се блъсна у него без да искам. Който и сега. Как му се пишеш те? Ай, приятел. Ако искате, също тук е момента да ви кажа, ако искате, се абонирайте за Adventure Boy BG. Той прави клипове с мен по някой път. Не по някой път, доста част от клиповете ми е с мен. Ако искате, се абонирайте за него, да не изпуснете клипи от неговия канал, защото той качва много хубави клипове. Да видим това. Сега ще го следим. Ще следя, ей.
Ще умреш. Абе, хора, ви нормални ли сте? Как мога да заставате на пътя ми? Вижте, рекордът ми беше... Абе, виж се, как мога да си... Ох, бейби. Бейби. Аз нищо, че не взимах, ама пак се кефя. Абе, много ма дразнете те, бе. Ама. Майко. Мале, 2000 вече сме. О! 3000. Майко. Както казах, целта ми е да стигнем топ 10, поне. Ако не стигнем, ще е в друг клип. О, бейби. Този го затворих. Yes, бейби. Човек, не си мисля, че ще ме удариш. Майко, видяхте ли как тя потаря само него? Давай. Хора, още 2 пъти ще се пробваме. Той къде е? Той не е в топ. Ма нищо. Я гледа. Ули, колко е голям. Мале. Дабъл кил! Дали ще е дабъл кил? Майко. Той големички е направо се усмазаме. Ще се опитам, ако съм казал вече, ще се опитам да си направя Facebook страница. Още един път повтарям. Ако някой знае да напише долу в коментарите как трябва да си направим, защото не мога да ще питам някои мои приятели, които снимат също. Уха! Къде бе? Още един път, хора. И това ще е за днес. Да видим. Марапошки. О, боже. И хора, това беше от този клип. Ако ви е харесал, дайте положителен лайк и се абонирайте, за да не изпуснете клип от този канал. И чао!